Днес изтича крайният срок за регистрация на партия и коалиции за предстоящите предсрочни парламентарни избори на 27 октомври. Централната избирателна комисия обаче все още няма решение по казусите с регистрациите на БСП и ДПС. ЦИК очаква днес проверката на ГРАО за подписите, внесени при регистрацията на ДПС в понеделник от хората около Ахмед Доган. И преди изборите на 27 октомври ви припомняме за един случай, в който цяла секция с над 1000 избиратели е регистрирана на един адрес в град Стамбулийски. Това съобщиха от служба ГРАО в града. На улица 5 Корачов-Славейков, номер 31, живеят над 1200 души, уважаеми зрители. Да чуем какво казват живущите в града и местната служба ГРАО. 5 Корачов-Славейков, 31. Вие на този адрес ли живеете? Да. Сам ли живеете там? Не съм. Колко души живеят при вас? Бая души сме. Ми има, той всички са регистрирани. Как така всички са регистрирани на този адрес? Еми, по принцип не знам по Славейков 31 колко души са регистрирани. Ама знам, че има хора и там да са регистрирани. На този адрес се води, че живеят и още хора, над 1000 души. Не знам. Вие с тях ли живеете? Не. Тук на 31 няма никой, той е празен парцел, той е лично мой. Само, че преди 20 години, колко всички са водят от Ромската махалана, 31. Аз го купих преди 20 години, преди това на кой са водил, не знам. Вие знаете ли, че на вашия имот са регистрирани над 1000 души? Знам. От служба ГРАО, доколкото знам, от преди сигурно над 20 години е така. Как е възможно това? Ей, не знам, не мога да ви кажа. Това не е ли абсурд? Еми, абсурд е, ама в случая аз нищо не мога да направя. Проблема в нашия град няма връзка с понятието изборен туризъм. Това са наши съграждани, които живеят в града преди много години. Това са наследници на стари жители на град Стамбулийски, представители на ромския етнос. И изобщо няма връзка с изборите. Как обаче така се е получило, че всички са регистрирани на 5 Корачов-Славейков 31? Тази адресна регистрация е преди много години, според мен, откакто съществуват улиците в града. И това е било края на града и се е оформила ромска махала върху частни и общински терени. Идват ли сега хора, които искат да се регистрират на този адрес? Идваха, вече не идват, защото те знаят, че нямат право, тъй като нямат документи, имотите не са законни. И ние от години не извършваме адресна регистрация на този адрес. Държавата в лицето на нейните институции явно не го отчела като проблем. Те бяха обгрижвани от всички институции. Те не живеят в една къща. Те са местни хора. Не са пристигнали от други населени места. Познаваме ги. И не е било проблем да ги обгрижват институциите в лицето на здравеопазване, образование, социални грижи. Тоест, имотите, които те в момента населяват, можем ли да разбираме къщите, че са незаконно построени? Да. Точно така. И така, влизаме тук в студиото. Заедно съм с Тихомир Базлов, експерт по сигурността от Центъра за изследване на демокрацията. Здравейте, господин Базлов. Радвам се да ви видя. Благодаря. А Цвета Маркова, бивш председател на Държавната комисия по сигурността на информацията, пък и на пряката ни линия. Здравейте и на вас, госпожо Маркова. Здравейте. Чудесна ни е връзката. Позволете първо да започна с господин Безлов, тъй като имахме възможността по време на видеото, което гледахме на Благое Бекриев, да коментираме. Аз си позволих да се пошегувам, че доста души живеят на улица 5 Корачов, Славейков 31. Вие обаче казахте, че дамата от ГРАО е по-скоро права. Защо? Да, значи, това е много стара тема за регистрацията на роми в на един адрес. И причината е, че и това не е само между другото Стамбулийски, това може да го намерите на много, много градове и малки населени места. Проблемът е, че голяма част от ромските махли са незаконни. И вие трябва да ги... И всъщност няма, така да се каже, опция да регистрирате човека, че той законно живее там. Просто това е построено незаконно. И едно от решенията на общините намират или там, на който помага, намират един адрес и почват да регистрират всички от махлата. Сега, те хора дали живеят там още? Защото, нали, аз предполагам, че тук казваме 1200 регистрирани, но според мен половината ги няма там. Mm-hmm. Просто те са някъде в Западна Европа.
Тоест, да. Това е някаква регистрация от преди години, така се трупат с годините регистрации. Да, и така се съдат те и така наречени, бихме могли да ги кажем, служебни регистрации. Те са спрели вече да правят регистрации. Да, защото е станало тема. Да. Нали, едно от... Нали, това е между другото доста дискутиран въпрос, как трябва да решим този проблем, защото това не е само... Едно от решенията е, примерно, може да узаконите тези къщи, но това е много сложно. И другото решение, което гледам се търкаля напоследък, е да се направи промяна в закона, където да имате служебна регистрация, за да знаете реално действително колко хора има, а не както сега те са спрели да регистрират и практически не знаят какво имат. Да. Така че това е така, един от проблемите на ромската общност, на проблема с узаконяване на имотите, защото там имате много други проблеми. Примерно всички тези инфраструктури вие не можете да ги строите поради тази причина. Нали? Това периодично се превръща в тема, когато някой обгрижва, както казаха ромите. Но аз не бих казал даже 20 години, може би от началото на прехода го имате. Това всъщност това е този проблем от преди. Това, когато са се очертавали ромските махли. Добре, госпожо Маркова, присъединяваме ви към нашия разговор. Вие как считате тези данни и информация, коментирана и от ГРАО със своя представител? Да, подкрепям колегата. Считам, че изводите, които направиха, са обективни и верни. Това, че по-настоящем не продължава регистрацията, не решава сам по себе си този въпрос. Да предположим, че при изтичане срока на личните карти, тези, които са били регистрирани на този несъществуващ административен адрес, ние видяхме в репортажа, че това е празен парцел, дори няма постройка. Т.е. дори съгласно закона за гражданската регистрация, няма възможност за преценка и предвид липсата на законово построени постройки да се прецени по колко квадратни метра се падат на един човек. Така че би трябвало някъде напред във времето този въпрос да може да бъде разрешен чрез подмяната на личните карти. Но преди това и без промяна в закона се опасявам, че това няма как да се случи. Тоест, това положение на търпимост, което е установено от години, доколкото разбрахме повече от 20 години, ще продължи. Така или иначе. Добре. Господин Базлов, как да стигнем до деня, в който няма да говорим за нелегално, незаконно регистрирани на конкретен адрес хора, които придобиват право на глас в определените райони. Избирателните списъци ли са проблем с тези мъртви души и заобщо какво влияние дават, защото те са пълни на практика избирателните списъци с хора, които са се споминали вече? Значи, като ми казахте за тези 1200, аз първоначално помислих, че това са току-що добавени, защото има и такива случаи. Един от моделите, който е при така да го кажем, купения вод, вие имате, да кажем, избирателен район, където депутата тежи малко, т.е. ви трябват малко избиратели, в сравнение, кажем, с София, където в пъти повече ви трябва, за да вземете един депутат и закарвате там някакво количество хора, избиратели. Души, както тук е казано. Да, пошегувах се с това, смених отделението. И тези души ви решават проблема там, печелите някакви ценни места. Нали? Много, нали, това, между другото, не е само български проблем. Нали, имате го сега в американските избори. Чухме как и Камала Харис също е обвинена за едни автобуси с привърженици. Така, но така да не се отклоняваме с американските избори, макар че много хора вярват, че американските избори имат много, как кажем, особено влияние върху българските, сериозно влияние и респективно върху това, което хората си избират да говорят от политиците, имам предвид. Начинът, по който може да се реши, е политически. Но както виждате, вие не искате да го решите, защото това е една много оплетена тема. Ама как да го решат политически? Законодателна инициатива някаква? Какво да направят? Това си мисля. Значи трябва да се види... Очевидно, нали, трябва да се легализират някакси тези ромски квартали. Така. Се опитате да го легализирате. Те хора да имат легални къщи, нали, защото тази къща вие не можете вода електрическо да си пуснете на практика по
според законите. Един от големите проблеми е примерно децата. Има, понеже да кажем, раждате някакви деца, вие не може да му извадите документи на това дете. Това дете изведнъж се оказа, че го няма. И това е най-малка бройка деца, които, нали, естествено, никой не ги търси да ходят на училище, да получават някакво внимание, здравни грижи, социални. Не всичко това е, нали, вълна от теми. Но така или иначе, както виждате, не се случва, не се говори. Та тема е някакси извън радара на политиците. Примерно, знам политици, които си решиха изборните кампании, като извадиха лични карти на ромите и те гласуваха за тях. И то нормални, честни политици, нали? Защото видяха, че това е проблем, потърсиха решение. Говоря за кметове. Примерно се сещам за бившия кмет на Каварна. Така че... Това е решение. Това е някаква политическа воля и договорена, защото вие, ако започнете да играят срещу вас, вие се опитате да го направите както трябва, срещу вас започнат да играят, нали... Искам да ви кажа, че това с мъртвите души в списъците и така нататък е дъвка на много политици в различни ситуации, доста често. Обаче никой от политиците не направи нищо, за да се изчистят тези избирателни списъци, поне към момента, или поне на мен не ми е известно. Така е, нали, говорим, да, от как ходя по студията, нали, това е едно от темите преди изборите. Госпожо Маркова, вашите финални думи по отношение на това какво трябва да се направи наистина. Ето, господин Безлов даде една гледна точка, една посока, един възможен вариант за действие. Да, безспорно е така, безспорно е прав. Трябва да се потърси някакво принципно общо решение за всички подобни случаи. Това е само един от случаите. Може би той фрапира с бройката от 1200 души, но има N броя такива примери, за които можем да се сетим. Въпреки че аз не съм голям оптимист по отношение на законодателната активност в този момент. Споделям липсата на оптимизъм. Да, споделям го това и с вас. А друго, какво може да се направи? Има ли нещо, което може да добавите? Да, считам, че узаконяването на постройките, което би могло да създаде част от необходимите предпоставки, е изключително трудна и сложна процедура, така че това не е много реалистичен подход за решаване на въпроса. И като цяло, мисля, че трябва да се, може би тук и с активността на кмета, трябва да, който е по закон активно процесуално легитимиран, да търси изход от тази ситуация, да се намери някакъв изход за евентуално за регистрация на лицата по, не знам, по реалните им адреси или на друго място. Благодаря ви, госпожо Маркова, за този разговор. Цвета Маркова, бивш председател на Държавната комисия по сигурността на информацията. Господин Безлов, излиза малко от сценария и поглеждам към отново Централната избирателна комисия, но в смисъл на регистрациите на политическите формации. Невиждани и начувани до сега сюжетни линии и юридически казуси в две формации. ДПС с две фракции, Доган и тази на Пеевски, и БСП виждаме. Там обаче нещата вече се решиха, защото съда се произнесе. Нинова вече не е председател. Отпада и регистрацията им, опита за регистрация, заявление, което подадоха нейните хора в Централната избирателна комисия. С ДПС обаче, как според вас ще приключи цялата сага? Защото то продължава този процес. Ами, очевидно е много, как да кажем, чувствително това. Чувствително е, да, със сигурност. Много чувствително. Но вчера за мен и това ЦИК отлага тема, решаването да, на проблема. ЦИК бяга от това, както виждате. Но това, което ми изненада вчера, беше решението на вас. Значи аз си мислех, че, нали, там, знаеки възможностите за влияние на крилото Пеевски в ДПС, мисля, че там, нали, играта е загубена за скрилото на Доган, но вчера изненада, нали, за мен. Това според мен е темата на деня днеска, чисто политически. Вас за това решение. Което нам може би е някакъв сигнал за разпадане на мрежите за влияние.
Значи първоначално, нали, аз бях песимист класически за това, което като гледах на какво се случи с Румен Гайтански. Нали, за мен аз очаквах на втора инстанция да не се налага мярка за неотклонение, задържане по стража, но играта, нали, видяхме как се разви. Така че, нали, това е точно в обратната посока събитие. И за мен е хубаво да, нали, да се говори с експерти какво точно се случи, защо. Нали? В смисъл експерти, които не просто гледат формата на закона, а знаят вътре какво се случва в съдебната система. Каква е прогнозата ви? Не за съдебната система, а за сагата ДПС с двете фракции и участието на избори. Ами... Все още там големия проблем, да, големия проблем е как ще си разделят електоратите двете фракции. Това е едната страна. А между другото нещо, което не коментираме, е парите на партията у кого са. Ами, и как се разделят? Смята се, че така да се каже, финансовия ресурс е в крилото на Пески. По отношение на електората? Ами по отношение на електората, първоначалните социологически проучвания показаха много силна доминация на крилото на Доган, но изглежда не е съвсем така. Гледам, нали, да кажем, такива знакови райони, като Кърджали, като Джебел, като цяло в Кърджалийско. Тоест, много е сложна ситуацията. Да кажем сега какво се случва. Нали, самите гласуващи като че и не са решили. Вероятно са решили или в последния момент, или на много по-късен етап. Тепърво ще видим на изборите наистина какъв ще бъде електоратът като разделение между двете фракции. Какво доверие ще вземат? Това е основният ресурс. Доган от една страна и от другата страна Пеевски. Това ще бъде много показателно наистина. Има вече някакви прогнози на социолози, което обаче на мен ми се струва, че е твърде рано още да се правят такива прогнози с категоричност. И прогнозата е, че и двете фракции ще ли да влязат в парламента. Ми се реалистично. Възможно е. Всичко е възможно, това казвам. Нямаме натрупан още материал върху който да стъпим, може би, толкова категорично. Да, няма изследвания между другото, които да ни ги кажете нещо. Публични изследвания. По отношение на финансите обаче на партията, казвате, предполага се, че са в Пеевски. Има много доказателства за това. Много доказателства, да. Казвате, има. Няма ли да отвори нова вратичка за някакви съдебни процеси? Защото имаме двама съпредседатели. Да, това е също част от играта. Това е много интересно за мен. Между другото, не се говори активно. Може би трябва да се... Ще видим. Да, благодаря много, господин Безлов, за този разговор. Беше интересно за мен. Новините сега, уважаеми зрители, и продължаваме напред с останалите ни теми. Разбира се, на политическия терен. Очаквам журналиста Емилия Милчева и политически анализатор Боян Стефанов. Като преди да започнем разговора с тях, ще излъчим и какво се случи до момента в кулоарите като изявление. Знаете, някои лидери традиционно правят своя брифинг там. Такъв лидер е Бойко Борисов. Знам със сигурност, че той е говорил. Ще видим кой още имаме на лице и е отговарял на въпросите на колегите ми в кулоарите, така че останете с нас и след новините.